Аре, Мария, кажи го. Пускам този момент. Мария, кажи го. Не всичко е външен вид. Мария го каза! Такова дежавю от старата. Разхождаме се с бирите след яденето. Няма мотори ми прави. И само хората от кръчмата му гледат как им се качвам на мотора. Помня го това в Стара Загора. И Коста, Мария, Слизай! Качи се нашата пред кръчката, имаш един мотор, тя се качи на мотора, и да се снява, към сега подейзи някой му тръпи. Ама той ма видя, госпожа. Пивайте! И само Мария копляй. Що тя сбила нагоре и си пирничи в лапите? Ау, това беше обида. Абе, защо ме снимаш? За да ме има спомен! Запасната истина е една. Нямаш да брачи. Нали няма се изгубим? Пък и да се изгубим, коч пука, нали сме в Любляна? Да, в най-хубавия град, малката Прага. Това е нещо тук, защото на 15 минути. Белград беше много далеч. Ето мен. Еми, само аз имам мене, никой не може. Дай. Жени ще оправим ли? Тук е Зорито, която се оплаква, че никой не я снима. Ама чувствам се от това. Какво? Кой каза? Първи! Аз от първи тръгнах. Върнах се много назад. Между другото, в някакъв град почнаха да броят, от първи почват да броят. Завис. Гледах планетата. И оттам. Не се виждаш, Мария. И аз те смисля. Тук е в Лъвовския мост, например. Лъвовския мост. Имаше Лъвовския мост. Вижте какво е готино тук, там долу има алия. Дайте да се спуснем надолу. Внимай, моля ти се с апарата да пък вече не се вижда нещо. Аз да се спуснем надолу. Айде, спри го, Дори. Спри го. Ето ги, тук го спри го. Няма такава красота, хора, разбирате. Няма. Дайте да снимат първо, после да ме кашим. Хора, дайте да почнем да се снимаме. Някъде да да си хванем партакища, да излезем. Абе към 12 половина, няма един са 20 половина, господа, много сме морили, лягаме си са права в стата. Само ще видеоправа. Излизаме, идваме тук, те седим до към 3-4 и са прибрани. Зоре, загаси го. Ти знаеш да го свършиш, какво си мислиш? Имам бухичка. Виното е направо станало на пит. Някой, който се обичи ръцете да ви скара бухичката отвътре. Абе, я моля ти. Виното направо е ферментирало горкото. За нищо не става. Спирам го!